Там беше паркирано нещо. Какво е, какво е тази кола? Ама една бяла, да не е. А същата работа вече няма смисъл, аз съм го виждал. Въпросът е, че и точно това трябва. Голяма да се работи. Не, не, голяма. Други ще не знам. Някакъв стъклопас е като оптиви. Стъклопас е шо. Такова? Такова е. Интересно, че това е останало. Тя да им кажа да взимат предния номер, аз ще се.